Здравейте, приятели! Докарахме едно Citroenче току-що за съединителче. Проблем съединител финала и човека си взел всичко. Жилчица, жило, комплект съединител, жилка, която е долу за лагера. Това е долу за педала. Това нещо се чупи и се сменява и то. И комплект с жилцето, автоматично жилце и съединителче. И предстои демонтаж на скоростната кутия, да я свалиме, да подмениме съединителя и пак да я качиме. За целта на тия автомобилчета се сваля скоростната кутия, за да се подмени съединителя. Това е дидизоче. Ето, почнали сме да я разглобяваме вече. Стигаме до тампона на скоростите. Всичките болтове се откачат на скоростите отгоре, които са възможни, и после я дигаме и продължаваме и отдолу разглобяване на всички болтове на скоростната кутия, докато не извадиме и полоската, дългата с лагера висящия, и всичко в един момент ще слезе на земята, само мотора ще остане горе.